Здравейте, приятели! Както ви обещах, ще ви споделя в това видео какво допълнително научих от обучението за 2-3 годишни деца и техните норми. Тук искам да благодаря на Валерия Христова, която ни подари на всички участници нейния труд. Съответно аз го ламинирах и го подготвих за малките дечица, което е от 2 до 4 годишна възраст. Така, ето тук имаме, да повтаря, папа, пипи, пипи, папа, различните животни и какви звукове издават. Имаме да посочи. Посочи къде е пейката. Чрез посочваме ние развиваме и своята реч. Имаме кое е вярно. Да и не. Вижте само колко е красиво и колко труд и любов е вложено тук. Въпроси задаваме за животните. Какво се хранят? Ето. Имаме и за храната. Невероятен комплект, който тя е направила с много любов и разум. Ето тук имаме и карти, които ламинирах. Какво остава овцата? Бе! Змията. Жабата. Ква-ква и така нататък. И съответно за предстоящите празници тук съм анимирала един дядо Коледа. С това ще се занимавам с децата, които дойдат тук при мен в детски център Слънчев дом. Те са късметли, аз съм късметлия. Заповядайте при нас, защото децата заслужават.